Хриси, ходи при майка. Чакай, къде е шишето с отбрателя? Нататък кажеш. Айде, не може да свирне Духай. мафтата, не е пълна мафтата. Хриси, айде. Айде. Духай, преди как духаш? А сега преминаваме към съдържанието на още Айде, отделя. Ще бъде ли горещо в студиото ни? Надявам се да бъде хладно, но страстите да бъдат по-горещи, защото не обичам да ме но Корнелия Милова ще обясни за... Днес спринтаме на световното по футбол на bnt.bg/FIFA World Cup. Изгледай всички мачове онлайн. Над 3 милиона 750 хиляди лева ви очакват само във второто съдържание на играта 640. А в играта 640 сумата е 1 милион 285 хиляди лева. Може да посети своите залози онлайн. Гледайте и 19:15 БНТ. Днес спринтаме на световното по футбол с изписание BNT Sport DG. Търсете специалното издание за Мондиал 2014 от 1 юли на пазара. Кофи-кола. Създай спомени.